Човек отива на там, на където гледа. Имам приятел моторист, който ми каза, че неговият инструктор ги е съветвал следното. На където гледате, на там ще върви мотора. Тоест, не трябва да гледат в друга посока. Трябва да гледат в посоката, където искат да отидат. Но така и с живота на човек, човек отива на там, на където гледа. И много хора казват, не ми харесва мястото, където съм. Аз казвам, не ми харесва мястото, където съм. Но аз съм стигнал там, на където съм се запътил. Трябва да се върна назад, не да се върна назад, трябва да се обърна назад, да погледна какво грешно съм направил и да се взема поуката и вече да гледам в другата посока. Тази идея е много важна, защото слага отговорността върху самите нас. Много често ние искаме да обвиниме някой друг за нашите несгоди. Обвиняваме жените си, обвиняваме политиците, обвиняваме майките си, обвиняваме бащите си, обвиняваме децата си. Всеки човек търси начин да оправдае ситуацията, в която се намира. Истината е, че 90% от нещата, които са се случили в нашата ситуация, сме отговорни абсолютно ние. Да, случват се неща, случват се нещастия, случват се непредвидени ситуации, но истината е, че те се случват по една проста причина. Причината е, когато ние забравим да управляваме живота си. Когато ние забравим да насочваме мисълта си в посока, където искаме да постигнем. Когато ние престанем да планираме живота си, той се случва по някакъв магически начин. Когато ние престанеме целенасочено да влагаме усилия за постигане на целите си. Има такива движения в момента, където визуализирай си го, то ще се случи. Ти си го визуализирай, обаче трябва и да свършиш работата. Няма да стане без да свършиш работата. Няма да стигнеш никъде, ако не свършиш работа. Ние сме създадени по Божи образ и подобие. Нашия Господ, името му, Яхве или Яхова, или както хората са решили да си го наименуват, означава този, който прави нещата да се случват. И Господ ни е направил и ние да сме такива, които да правим нещата да се случват. Може би малко по-ограничено, не мога да създам света за 6 дни, но мога да създам чудни творения. И ако се огледаме около себе си, виждаме, че хората създават чудни творения. Чудни творения на архитектурата, чудни творения на изкуството, във всякакъв вид изкуство. Чудни творения на бизнеса, чудни продукти, чудни технологии. Това е заради искрицата божественост, която Бог е дал във всеки един от нас, да бъдем творци. И не на последно място, ние можем да пресътворяваме нашия живот, когато преднамерено гониме целите си, когато преднамерено правим планове и вървиме в осъществяването на тези планове. Така че, за мен това са оправдания. И аз също се оправдавам така. Аз също все си мисля, че някакво нещастие ми се е случило да съм в ситуацията, в която се намирам. Все има неща, които не ми харесват. Не ми харесва държавата, не ми харесва възпитанието от родителите ми, не ми харесва. Не ми харесва. Много неща не ми харесва, не искам да бъда конкретен, но решавам от тук нататък да насоча погледа си в посоката, в която искам да стигна и да работя усилено за постигането на тези цели.